Здравейте, скъпи приятели, с въпросите, които сте ни изпратили. Мартин Бърбуков задава един много интересен технически въпрос, който звучи така. Как се получава така, че един път мръсният въздух, създаден от болидите, пречи на движещите се отзад да се движат по-бързо, а друг път същия турбулентен поток просто създава ефекта на изтегляне и задния болид става по-бърз? Значи много е интересна цялата тази тема и начин на използване на въздушните потоци в Формула 1. Първо, трябва да се вземе под внимание различния тип писта, на която се случва един или други ефект. Смисъл, на един тип писти, при един тип аеродинамични настройки, изтеглянето наистина има изключително важно значение. Изтеглянето е процес, при който предния автомобил просто разцепва въздуха на този, който се движи отзад. Дистанцията е от ключово значение. Значи, ако този автомобил, който се намира назад, е много назад, вече турбуленцията е много по-сериозна. Вихрите не работят по начина, по който разцепения въздух буквално е с много по-ниска плътност тогава, когато задната кола е пред предната. Тоест, трябва да се избере много точната разлика между двете коли, за да може задния автомобил да влезе буквално зад оформянето на един въздушен поток над предния автомобил с разцепен въздух, по-ниска плътност на въздуха. Това се случва, когато и особено крилата са по-свалени. Тогава ефекта на изтеглянето е наистина много голям, защото ако ти си на чиста писта и тя разцепва сам въздуха, нещата са съвсем различни. И затова трябва да се внимава много с разликата между двете коли и да влезе действително единият автомобил зад другия, който да му разцепи въздуха. След това обаче в завоите, особено при конфигурация с по-ниски крила, предният автомобил трябва някакси бързо да се изтегли или да избяга много напред, за да може колата, която се движи в завоите, да бъде с по-чист въздух пред себе си, за да може да има пълния ефект на притискане от пода и от крилата към пистата. И затова е много трудно да се прави целият този така предварително изготвен план автомобил за автомобил, да търсиш изтегляне на някоя писта и в същото време тогава, когато на друга писта с друг тип конфигурация и в друга конфигурация на трасето дори, да бягаш от това да има автомобил пред тебе, защото турбулентният поток от неговото движение в крайна сметка влошава твоята аеродинамика. Сега всички тия неща до година ще бъдат с много различни параметри, защото в момента колите създават наистина много голяма турбулентна опашка зад себе си. Самата конфигурация на автомобилите е такава, че те са много зависими от вихри или от чист въздух, било за това да изпреварват, било за това да имат притиска. Нали? Просто процесите са много, много интересни и е много трудно да се избере правилната настройка на колата за това да се направи едно добро състезание тогава, когато си планираш да бъдеш на по-позиция и тогава, когато планираш да си назад в колоната, също има разлика. И затова някой път, примерно Мерцедес в някои състезания, които видяхме, че имаха проблеми, дори не само тази година, в предходните няколко шампионата, защото те конфигурираха и по принцип цялата философия на автомобила им е такава, че те са много бързи, когато пистата е чиста, евентуално ако има ефект на изтеглянето, то е само няколко прави. И в другата част от движението си генерират едно много хубаво притискане. Тогава, когато има турбуленция пред тях, много потоци се разрушават и започват и проблемите с износването на гумите, които пък са свързани с това, че ти нямаш достатъчно натиск върху пистата. Така че да, действително е така. Има много тънка разлика в това турбуленцията да ти пречи и да ти помага. Но реално изтеглянето не значи да влезеш в турбулентния поток на автомобила, който е при теб. По-скоро да влезеш зад него, така както той ти разцепва въздуха. Значи, може би най-хубавото изтегляне беше в Холандия на Зандворт, тогава, когато, но беше в тренировките, не беше изобщо в квалификацията, тогава, когато Перес изтегли Макс. Просто дистанцията много ясно се виждаше как намаля в виражите и след това точно позиционирането на двата автомобила, защото турбулентната опашка, знаете, тя е
6-7 дължини зад един автомобил с много сериозно въздействие върху колата, която се намира по-назад. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.